говоряки за тъй наречената чакалня, едно от основните опасения е, че попадайки там, ние ще влезем и в банковия съюз, което при една евентуална финансова криза в рамките на еврозоната ще доведе до там ние да плащаме за фалита на чужди банки. Това е един от аргументите на противниците. Как обясняваме това нещо и как изкарваме контратеза? Защото има резон. Ако, да кажем, в Италия банките, които са несъмнено в една недобра кондиция финансово, нещо се случи с тях, какво се случва с нас? Първо, в еврозоната си има много големи проблеми. Ти... Да. Има своите огромни проблеми. Ти само казваш, банковата система е много, много, много натоварена с гнили круши в гардероба, така да се каже. Ако стане голям проблем, аз не мисля, че фонда, който се пълни от частни вноски на банките тук в България, ще бъде решаващия елемент, който ще трябва да спасява, и то вече проблемни фалирали банки, с които, нали, под някаква форма да има гарантиране на депозита на техните депозанти. Европейската централна банка доказа, че прекрачва всякакви мандати. Нейният мандат беше за ценовата стабилност и спасява проблемни банки, независимо, че това създава морален риск и еврозоната се превръща в един много, много проблемен конструкт. Само че ние, пак дебата, виждате ли как отива проблемите на еврозоната? Да, огромни проблеми. Аз мисля, че и ние с Никола... Няма Никола, как да го игнорираме това нещо. Ние с Никола сме един от най-големите критикари на еврозоната. Аз не си спомням, съм казал нещо добро за еврозоната, освен в случая, сега, когато ние говорим между вариантите на масата. А вариантите на масата, както каза, са три. Оставаме ли в борда, който е много, в много, много, много по-опасна и неоптимална форма за нас от еврозоната, или се връщаме към национална валута и суверенитет? Аз съм за връщане към национална валута лев, който е обезпечен със злато, даже не обезпечен със злато, а лева е мерна единица от злато, т.е. ние знаем, че нашите пари никой не може да ги манипулира практически политически. Само че този дебат въобще не стои, дори и радикалните защитници на свободата. От едни 40 години. Не говорят за това. Ами да, не говорят, но ние защо да не си говорим? Ние сме малка държава, можем да мислим в тези парадигми. Единственият дебат за национална валута е да си вземем парите и да си ги печатаме. Ние сме се отказали от тази валута, ние сме показали, че тя не става. От тук насетне ние сме в една ситуация, оперираме в един режим, който има ниските лихви следствие на Европейска централна банка. Има обесценяването на еврото, виждате, сринало се до 3 годишно дъно. Всичко това ние го имаме като последствие. То е при нас. Само че при нас има един друг елемент и той е много специфичен. При нас парите идват бързо и бягат бързо. Защото ние не сме част практически вече законово от еврозоната. Някой казва, има борд, има някаква сигурност. Европейската централна банка решава да прави икономически подем, намалява лихвите, капиталите се втурват да търсят доходност. Ние сме развиващ се пазар. Те се оглеждат и идват при нас. 2001 година. Какви балони на пазара на акции? От 2001 до 2007. Какви балони на пазара на недвижимости? Капиталите, излишка по капиталовата сметка, нахува в България и прави практически безумна инфлация. Аз си направих експеримент. От 2002 година до 2007 година кумулативната инфлация в еврозоната е 11%. В България е почти 30, 27 и 8 към 28. Тоест, тук ние имаме жестока инфлация, въпреки че сме в борд и то от 5 години. Капиталите идват тук, обират високата доходност, но при първия само намек за криза те се обръщат и разпродават. Това са портфелни инвестиции. Ние практически се превръщаме в една азиатска външна наша си губерния, която оперира в някакъв много странен квази режим, който има всичките негативи, стъпил е върху еврозоната, но в крайна сметка е още по-нестабилен. Да, в категорията на тъй наречените горещи пари. Като горещи стане някакъв пари, проблем, заминава се. Се дига 90% срив на Софикс на нашия фондов пазар, рекорд света. Безумни сривове тук, видяхме как се напълниха банките с лоши кредити и се чуват как да ги... Какви шпагати буквално счетоводни да правят, за да ги махнат от балансите, защото това може да срине системата. Дебата, за съжаление, между по-малкото зло и ние в момента някак си казваме едва ли не, борда е златен стандарт, той е, това е онова, което ни пречи да изживеем лошите неща от еврозоната. Нищо подобно. Той ги като лупа ги увеличава. И риска е много по-голям, защото когато парите се изнесат и се получава така, че има страшно много разписки в порядъка на 100 милиарда срещу 40 милиарда евро, инвеститорите, аз си спомням, понеже имах възможността да работя в Bloomberg, където комуникирахме с много сериозни инвеститори, хедж фондове, ами те като чуха за КТБ, почнаха да чупат телефона и да говорят за това, че има ли шанс да падне борда?
Има ли шанс? И защото те знаят, че има огромен шанс. Той, практически те осъзнат, той не е напълно обезпечен. Може утре на политическо решение, до това, което сега, с което и колето каза, с някакво политическо решение, някой да каже, ми ние не можем да срещнем тези искове срещу, за левове срещу евро. И какво правим? Цялата система от днес за утре с удар върху частната собственост на българите, защото българите, в крайна сметка, всички очакват да получат марки, ерго, евро. Те, това обещание, обещанието на, в закона за БНБ, че ще получат евро. И затова, когато стана паниката сега, с тези промени, хората си обръщаха в евро, нали, чуха аргумента, че ама не, те го обръщат, защото чуват, че може да се промени курса. В парламентарна демокрация, с мандат от парламента за преговаряне с определен курс, може да имаш съмнение в политиците, но нямаш ли по-голямо съмнение, че те утре могат просто да кажат, борда не съществува, ние това съотношение 1:9:5 не можем да го спазим, време да девалвираме. Как? Залога е много по-голям при нас, политическия риск е феноменален. Няколко думи за банковия съюз, това е много важно нещо. Това, което в момента де-факто се случва е, че ние сме си дали така или иначе изцяло банковия суверенитет, така да го кажем, в към ЕЦБ. Което според мен това е фундаментален проблем, когато говорим специфично за банковия съюз. В последните години банковия сектор беше изрегулиран изключително брутално. Банките в момента нямат почти никакви правомощия да преструктурират кредити, т.е. да променят погасителни планове на кредити, без да ги отписват тези активи. Това в последствие, когато някой ден дойде кризата, което очаквам аз да бъде следващите 2 години, ще доведе доста сериозни структурни проблеми в икономиката. Това влизане в банковия съюз, поне според мен на този етап е доста грешно. Ако влизахме в банковия съюз, това трябваше да стане с влизането ни в еврозоната. Защото в момента това, което случва, ние ще почнем да даваме вноски към банковия съюз. И ако нещо се случи в еврозоната, ние тогава ще трябва да даваме пари да спасяваме, примерно, италианските банки, както казахме. Но ако с нас нещо се случи, ще си плаща нашия фонд за гарантиране на влоговете, което е голям казус. И това е проспано, и това се дава доста проблеми. Аз не видях нито БНБ, нито Министерство на финансите някъде да си дадат за доклад да кажат какво става при един такъв негативен сценарий. Дано не се случи. Както Кудман каза, да ЕЦБ е доста така разтеглива в своите действия. Ако стане някакъв по-тежък проблем, най-вероятно ще спаси и всичките банки в Италия. Но това е един легитимен страх на хората, така че ние не можем да ги виним за някакви страхове. Цялото това нещо просто се случва без обществен дебат, което за мен е най-големият проблем в цялата тази ситуация. Нормално е хората да ги е страх и да си сменят валутата, било то рационално или не. В съзнанието на България още тези години с хиперинфлацията са доста живи. Много хора тогава си загубиха спестяванията. Толкова деликатна тема не може да се прави по този начин. Добре, но аз ще се хвана за нещо, което Кузма спомена за тъй наречените горещи пари. Това са потоците финансовите, които, когато стане някаква криза, те веднага отлетяват. Тоест, ние сме една подобна страна, която, бидейки граничен пазар, ако можем така да го определим за еврозоната, ако стане някаква криза в рамките на Европа или пък глобална, от подобни пазари веднага си заминават едно количество пари, което в никакъв случай не е малко. Попадайки в еврозоната, ние няма ли все пак да попаднем в клуба на богатите, макар и най-бедните в клуба на богатите, т.е. риска по отношение на тези горещи пари да бъде по-малък? Ако говорим за инфлация, инфлация не може да има. За инвестиции. Специфично за инвестициите. Ние трябва да правим доста. Има голяма разлика между икономиката 2008 година и сегашната. Миналата криза беше първата, която беше генерирана от екзогенни фактори. Изцяло пазарни. Тогава просто икономическата сила ни буквално ни заля. Българския бизнес, защото се пак това го работя, българския бизнес абсолютно не беше готов за тази криза. Банките не бяха готови за тази криза. Това беше толкова и дълбока. При една следваща евентуална икономическа криза, смея да твърда, че нашия бизнес е доста по-подготвен спрямо преди 10 години от последната криза. Това с горещите пари винаги си е фактор. Според мен в момента няма толкова инвестиции, колкото имаше миналата година, не толкова спекулативни, защото по време на предишната криза се направиха толкова ваканционни средища, всеки такива инвестиции, които беше ясно, че няма как да излезнат. Отделно капиталния пазар беше абсолютно надут извън всякаква логика, което между другото се случва и в момента в Щатите. Може би в този път ще го дискутираме това нещо. Така че това с инвестициите си е легитимна теза, но аз не смятам, че ще се стига до някакъв отлив на активи.
защото точно по тази причина. Тяхната структурата на инвестициите вече не е спекулативна. Нещо, което беше 2008 година доста така ярко изразена. Образно казано сме разделили този дебат на три части, като току-що приключи първата. Сега ще се насочим към втората част, която втората част е за икономическите ползи и минуси в еврозоната, попадайки в самата еврозона, икономически погледнато. Защото до сега по-скоро дебатирахме за самата чакалния и периода. Не чакалния, моля. Не, ползвам го, понеже хората го ползват този термин и е важно да се говори на... Умишлено го използвам. Е важно да се говори на езика, който хората разпознават. Приели сме да го ползваме термина чакалния, макар че е изключително грешно да се чака в тези две години. Ние имаме доста работа. То обратното на чакане, точно това е. Точно обратното на чакането. Силно се надявам ние да не чакаме, ако попаднеме в рамките на чакалнията. Но всъщност икономическите ползи, попадайки в еврото, какво ние ще имаме като плюсове спрямо това, което е като икономическа среда в момента? Какви са нашите ползи да бъдем там? Кусно ти отговори на този въпрос. Знам, че е трудно. Малко образно. Да защитавам, да, малко еврото ми е малко, наистина даже доста трудно. Но на първо четене, това, което можем да кажем при всяко положение, ако на една на работата на една централна банка да се занимава с запазване на стабилността на паричната единица, т.е. да няма инфлация, да няма големи флуктуации в покупателната сила. То, ако видим исторически, паралелно как са вървяли процесите, не обичам такива исторически примери с сравнение, защото те са нагласени сравнение за докажда на теза. Нерелевантни са. Обаче инфлацията в еврозоната на годишна основа за януари е 1,4, при нас е 4,2. Ние сме в борд. Не можем да печатаме пари. Три пъти по-голяма инфлация. Не е окей. Ние имаме, действително, ако избираме между по-малкото зло и в случая трябва да се направи някаква характеристика на еврозоната, стабилността на паричната единица, при всяко положение исторически погледнато, е нещо добро. Аз бих казал и нещо друго. Най-малкото, цялата парична система е в валута, която е декретна, политически контролирана, но втора в света по разпространение. Ако ти решиш в един момент... и тръгне, не дай си Боже, този конструкт еврозоната да се разтурва. Това, което се случва, е, че ти с тази валута, която е силна, твърда валута, относително стабилна във времето на фона на всички политизирани пари, можеш да закупиш активи от пазарите при едни добри условия. Защото ако, да, парадоксално примерно, но ако решим сега да обезпечим нашата валута с злато. Ако бяхме в еврозоната, всичките валутни резерви, които имаме в евро, цялата парична система е в евро тогава, ние купуваме злато и обезпечаваме нашата парична система лев, която излиза от еврозоната. Сега обаче не е така. Сега, когато имаш практически 60 милиарда при един от агрегатите и 102 парично предлагане в левове, ти трябва да обесцениш лева спрямо еврото един път, защото нашата валута няма кой с нея да си купим каквото и да било. Нека да не се лъжеме. Инвеститорите въобще не се заблуждават, че лева е някаква валута, освен в рамките на това, че има срещу него някакво евро. За съжаление. Дори самия факт, че ние сме на дълговите пазари и че можем нашето правителство, нашите фирми да черпят спестявания от света, се дължи на това, че ние в активите на управление емисионно имаме еврови активи. Някой си казва, о, спокойно, това няма, тези българи няма сега да девалвират. В смисъл, нашата валута, общо взето, не е уважавана, освен в рамките на валутното пространство, валутен борд. Това е много ключово. Тоест, еврото ти дава възможност по-лесно, в сравнение с сегашния режим, да излезеш от него дори ако има проблем, или да си в относително по-малка загуба на покупателна сила на парите, както сме ние в момента. Но с всичките други проблеми, с цялата манипулация на лихвите, с объркването на пазарите, които можем да говорим часове и часове. Но аз мисля, че дебат е на къде е България, а не на къде е еврозоната, защото България практически се оказва с две опции. Три. Или да стои сега в момента в този неблагоприятен режим, или и да мине към еврото, което си му естествения практически избор на българина през 97 години, или да мисли трети вариант, който е по-стабилен, ама третия вариант не се вижда на хоризонта. Затова чисто политическо е решението в момента да ние да елиминираме възможността някой заради икономическа криза или заради прищявка политическа, ами да погледнем в Европа, в нашия парламент, какъв е баланса на силите за или против еврото. И една от партиите, които са в управлението е за референдум, казвам, те не са в управлението, примерно конкретно Воля,
но те подкрепят управлението много често в момента са ключов играч. Атака с единия крак са в управлението, с единия не са, но те са против еврото. Какъв е шанса, примерно един Иван Костов, който е, така, както и да се коментира, изключителен икономист, той е заявявал публично, че е против борда. И днеска ни гостува в предаването и сигурно ще го каже пак. Тоест, ние имаме едва ли не завъртащ се консенсус от различни спектри на политическото пространство срещу еврото. Тоест, оставане в борда. Ама борда е адски нестабилен, борда е угроза за нашата частна собственост, за това какво всъщност ние ще получим, ако стане криза. И елиминира се политическия риск, че някой може да ни излъже. Поне ако имаме евро, което се обесценява, е по-добре, отколкото ако имаме лев, който спрямо него се е сринал. Нали? Такава е моята логика.